кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Галина Доброволская е била в Одеса, когато започва войната в страната й. По происход тя е бесарабска българка. Тя и още над 20 души са пристигнали в Сандански на 2 март, но само 11 от тях са останали в курортния град. Галина по професия е инженер в строителството, но се интересува много и от екология, а също така и от писане. Откакто е в Сандански, нейно основно занимание е писането на стихове и разкази. Ето какво ще разказа тя пред нас. Хора очень стрешнаха на приветну, на расположиха, мэр города, кмет, на стрешнаха от автобус, наш автобус, на расположиха, и слава Богу, им все, что необходимо. Деда живеем, и пока еда, как сказать, еда, ядену. Вот. И самое главное, штука мирная обстановка, уже нужда спими, кто тряба, за коту там, где-то не додохме, там все-таки тяво взрывы, ну, ката нож пушти ряд кока. И сейчас има, сообща вам со своей приятелки, казвачи, кочуваха. Наш город Черноморск, Одесса, наш регион, как оберегают, щадят, но все инфраструктура военного назначения, тясечка-то разбомблена, как указывают. А мирное население у нас пока не страдало. Ну, правда, вчера на мерех ино сообщение, чьи вот наш город Черноморск, но мчаде дебеш утидево ополчение погибно. Фамилия это не ему указана, ама кое-то из как это будет добровольцы и утидыха в такие более горячие кутука точки, там и уже има жертвы. Пишите рассказы, расскажите не за какво са те. Аз пиша разкази на разні теми, но в основному тява історії про мене, де ту происходят, или има някої сі історії, де ту с някою происходят, но аз ми се интересува и пиша про оні, кутука от герой рассказа, де ту аз минавам силно ми интересно, и тугас уртувам с някою зимам, и това пиша. А все время пиша, сколько туртом из тях и пиша. И сетня про него пиша тава история. Состарая да пиша леку и да бэди с хумор. За кого тусечки тихора се воспринимават через хумор. Галина казва, че всекидневно се чува със своите близки приятели в Одеса. В интернет чете доста противоречива информация по темата, затова единственият източник, на когото вярва, са хората, които все още са там. По техни думи, сега основно се запасяват с провизии и живеят в страх от случващото се. Понякога чуват и сирените за тревога. Галина е убедена, че един ден войната ще свърши и тя ще може да се върне в страната си и да види приятелите си отново. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.